Добър ден, добър ден на всички, които харесват книги. Днес ще ревюваме ми още на книга на Ян Бибиян, На луната, Златно перо, Тецко Юниша, класика. Издателска къща Хермес. Днеска това е басня книга, която много хора ще харесат. От препоръчаното четливо за ученика 3 лева. Само това е било от 1976 година. Това е на баща ми книга е била. Ян Беби Ян на луната. Хермес. Даже. И мога ви кажа, за всички, които не интересни книги, са много интересни. Аз започнах с интересни те да прочита някои откази от тази книга, защото явно е хубава. Ян Беби Ян след връщането в магиосното царство. Ян Беби Ян се завърна в родния си град. Може да се каже, че вече възмъжа. Виждате, че аз много не мога да чета. И аз не съм голям четец. Той бе навършил 15-та година приключенията, които преживява, изпитанията, които превъзмогна. Значи, тая книга се разказва за някаква история. Тя е басня по-случайно, ако не виждате. Стара, защото е била. Виж колко е натъртена. Книгата е стара. Но не знам, ако още книги тук имам. Тук имам книги на различни други. Но не искам да ги покажа, защото аз ги показвам за друго видео. Но днес ще покажа само тази книга, защото тя ми харесва. Но за да ви кажа едно нещо, много ми харесва. Явно се разказа за... А, Беби Йода! Йода, това беше много смешно. Значи, явно тая книга е на издателство Хермес, което аз познавам на Елин Пелин. Елин Пелин. Автора Елин Пелин, чел съм много за този автор. Тъй че да. Това беше ревюто, ще се видим утре, довиждане. Да.